като свърши ритуала, тогава ще... Като видно взимате къде е нищо. Да, само да съм цветата. Той тук има сенка. Тук е тук ще сложа столка, ако има сенка. Има го сенка. Така, добре, дори ние да сложим цветята. Долу ще ги сложим. Ади! Празник. Празник, ще ви здраве. Това е хубав ден. Празник. Да ще ви здраве, че сте празник. И ти да си жив и здрав. Здрасти! Какво прави да бъде градо? Виж, кой сте сега? Ще чуете? Ние сме мъжи един. Пламен е там. Иди, бабе. Не знам какво се прави. Тия нови вътре в църквата остави. Месеци. Толкова не приличаш на другата брошка, на моята. Днес, 22 септември, е голям празник за всеки българин. Ще припомня, че на този ден през 1908 година в град Велико Търново с манифест на цар Фердинанд, обръщайки се към българския народ, обявява България за независимо царство. Следват трудни години на налагане България като независима държава на Балканите и Европа. Балканската война, Междусъюзническа война, малко след тях Първата световна война, хиляди жертви, безброй вдовици и сираци. Не остава незасегнато и нашето село Визица. През Първата световна война село Визица дава своя дял в броя на убитите, 2 загинали. Години след това е поставена паметна плоча за тях на сградата на новопостроеното училище. Плочата и в момента е там. За съжаление, училището вече е частна собственост. От няколко години стане в разруха. По време на Втората световна война по бойните полета на Европа загиват 4 млади мъже от село Визица. До момента никъде, освен по документи, не можеше да се види това. Ето защо ние от църковното настоятелство при храм Света Троица, село Визица, решихме да направим нова плоча, на която да бъдат написани имената на загиналите през Първата и Втората световни войни. Решихме също, че най-подходящо място за тази плоча е да бъде поставена на новопостроената преди няколко години нова камбанария. Освен това, ще може да видите снимки на загиналите през Втората световна война. За тези загинали през Първата световна война, за съжаление, не разполагаме с снимки. Уважаеми гости, нека вие, вашите деца и внуци знаят, че село Визица в новата ни история, за да бъде родината ни независима, е дала свидни жертви. Слава на героите! Да отслужи необходимите. Благодаря. Сега ще помоля да молитвено се настроим, да поменем душите на тези ваши герои. Те са герои не само ваши, те са герои на нашия народ. Тези хора, които са били жертвени за каузата България да бъде успешна държава, да бъде държава свободна, да пожертва своя живот. Такива българи
са необходими и сега, които са готови за общественото благо да се трудят. Нека да се помолим за тяхната памет, за техните души, те са пред Бога и след това ще прочетем и необходимите молитви, за да се благослови свети Богословната вика Мадария. Отче, да видим, да вижда почта. Ама той има пиранчетата. Не, политиката е. По-високи ще Съмняваш ли се във ваната? Не. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешь души си живе за си споной сокровище благих, и жизнь подателю приди, селися в них, и очисти от всяка скверни, и спаси блаже души наша. Святи Боже, святи и крепки, святи безсмъртни, помилуй ни. Святи Боже, святи и крепки, святи безсмъртни, помилуй ни. Святи Боже, святи и крепки, святи безсмъртни, помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Пресвета Троица, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни. Свети и посети истини немощни ни. Заради Твоето име, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщни ни хляб дай ни днес и прости нас дълговете ни, както и ние прощаваме длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свише и спасението нашите души, Господа се помолим. Господи, помилуй. За прощение греховете на тези, които се пресели в блажена памет, Господа се помолим. Господи, помилуй. За прощение греховете на присъпаметите Божи деви, Стоян, Желянско, Дико, Димитър, Киро, Янко и всички знайни и незнайни войни, дали живота си за освобождението на нашата родина, за техния покой, тишина и блажена памет, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да се прости всяко волно и неволно, прегрешение на Господа се помолим. Господи, помилуй. За да станат неосъдно при страшния престол на славата на Господа се помолим. Господи, помилуй. За онези, които плачат и боледуват, които чакат Христовото утешение, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да се освободят от всяка болест, печал и въздишка, и за да ги седи там ето грее свята Божието лице, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да принаше Господ Бог душите им, място светло, място злачно, място покойно, където пребивават всички праведници, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да ги вчислим ядрата на Авраама, Исака и Якова, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръбня, беда и нужда, Господа се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, запази Боже своята благодат. Господи, помилуй.
мене заедно с всички свети и пресветата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владица Богородица, Преснодея Мария, нека сами себе си и други цели на живот на Христа Бога да дадем Тебе, Господи. Боже, духовете на всяка плът, който потъпка смъртта, съсипа дявол, подари живота Твой свят, сам Ти, Господи. Упокой душите на почините Творави в място светло, в място злашно, място прохладно, където няма ни болка, ни печал, ни въздишка, всяко съгрешение, което са сторили с думи или дело, ни се опрости като благ и човеколюби Бог. Тъй като няма човек, който живее да не се греши, едичен Ти, Господи, си без грех, Твоята правда е правда вечна и Твоето слово истина. Защото Ти си възкресението, живота Ти покоят на почините Творави Христе, Боже наш. За Тебе слава отправям с безначалния Твой Отец и пресветия благ и животрящно сега и винаги, и във веки веков. Амин. И во двори Твоя, яко же е списано, презирая яко благ, прегрешения их, волная и неволная, и сая же ведени, и в неведени человек поробчен. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Одеви го сияви, миро Христе Боже, Сини света Дою, показай, помилуй нас. Со святими упокой, Христе, души раби Твоя, иде женес болезни, печални воздихание, но жизнь безконечна. Душите му теха. Сам Господ ни казва, че никой няма по-голямо любов от тази да положи душата за своите приятели. Онези, които са изпълнили тази божествена заповед на любов към ближния, жертвена любов, техните грехове от Бога ще бъдат простени, защото Господ ни дава уверение, като казва, че първата от всички заповеди е любовта към Бога и подобната на нея е любовта към ближния. Така нека и ние да се стараем в своя живот да полагаме усилия да изпълняваме тези божествени заповеди. Сега благодаря за поканата. Сега ще прочета молитвите за освещаване на Марията като върховна надежност. Летам, дологая, летам. Молитва ми, светих Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй, спаси нас. Амин. Бог да даде здраве и сили духовни за всички вас, да има Бога благодатно разположение за добри дела, да полагаме усилия за своя духовен живот, да се стараем, да се доближаваме до Бога, защото как малко да се потрудя за параклиса на Света Троица на Котвината, малко направих ремонт на покрива, това са неща преди повече от 20 години. И така бях особено радостен, така споделя неща от личния си живот. Това място благодатно и съм сигурен, че не само там, тази цялата атмосфера, тя носи благодата на онези наши предци, които са имали вяра, благочестие и са били избрани със съди на Бога. Заради своя благочестив живот тази благодат се пренася и върху нас като техни потомци, ако следваме техния благочестив живот. Честит празник на всички. Благодаря. На Смърчо Иван, че няма, но така много мило, честит празник на всички първо. Благодаря, че за хубавата литургия, но с днешна дата да говорим за саможертва е малко трудно, имайки предвид сега. Но пък за сметка на това имаме примерите на тези хора, които нашите съседи не са дали живота, за да можем днес да живеем независими и свободни. Но народ без минало няма и бъдеще, но тук е момента наши респект и уважение, защото имаме такива хора, като семейство Георгиеви, Пачо Иване, към всички от църковното настоятелство и всички от тези, които са взели отношение към това благоугодно дело. Бог да ви благослови наистина и дадете здраве с любов към Странджа и към България, защото иначе изгубим и до България, губим всичко. Благодаря ви.
благодарим за всичко.